Тук в София на Геме Димитров 16А се създават решения, които променят компютърния свят всеки ден. Как изглежда отвътре една компания, която привлича най-добрите български софтуерни специалисти? Да проверим! Офисът на компанията е проектиран изцяло съгласно предпочитанията и изискванията за качество на VMware. Системата за верификация е идентична с тази на компанията във всеки един офис в цял свят. С тази карта служител на VMware може да влезе дори в централата в Пало Алто, Калифорния. В новата сграда компанията разполага с 18 конферентни зали. На всеки един от етажите е налично презентационно оборудване и система за осъществяване на видеоконферентни разговори, както и зала за обучения, оборудвана с компютър на всяко място. Ние го планираме доста дълго време, търсихме най-подходящата сграда, така че да намерим баланса между комфорт и възможност да сложим цялото оборудване, което имаме. Този офис е направен абсолютно по стандартите на VMware. Стандартите и приоритетите общо взето се припокриват, защото приоритетите на VMware са свързани с това от една страна да имаме високотехнологична среда, т.е. необходимото оборудване и необходимите дейта центрове, които са необходими за работата на служителите. От друга страна една комфортна работна среда, т.е. инвестицията тече и в двете посоки. Имаме доста амбициозни планове за разрастване на екипа. Търсиме разработчици на софтуер за всякакви технологии, Java, C++, търсиме също и специалисти по контрол на качеството. В допълнение на чисто технологичния аспект, ние търсиме и доста хора с лидерски умения и менеджмент опит. Така че, общо взето, имаме една широка гама от хора, които търсим, за да ни помогнат да продължим да развиваме VMware в България. VMware е компания, известна с инвестициите си в релакса на своите служители. На всеки етаж тук има стаи за почивка и забавления. Модерно оборудван фитнес, джаги, тенисна маса или видеоигри. Всеки сам избира с какво да разнообрази работното си ежедневие. Това безспорно е едно от най-приятните места в офиса на VMware България. Уютното кафене на последният етаж на сградата. То е заредено с всичко необходимо за комфорта на служителите. Тук скоро на чаша ароматно кафе ще се радват и новите служители на компанията.